А какво мислиш за Даниела? Какво мислиш за нейния образ в предаването? Така, тя е, нали, вече черешката на торта, която ми прикипя с този другарския съд. Това момиче за мен беше представено пак да бъде като мразената. Как може? Тя е меркантилна, тя е такава. Даже нейни фрази, с които тя се шегуваше, нали, как бе, нали, 50-60 хиляди. Това беше изкарано като все едно тя наистина го е казала. Тя това го казва в разговор, в който се шегува. Това момиче все пак е направило нещо и се е борило, нали, защото така доколкото разбрах, нали, тя казва, и аз съм имала трудно детство, наистина, нали, сега не знам какво е било детството, нали, всеки си има, нали, някакви неща в живота, но въпреки всичко това момиче е успяло. Дали е имало магазин за дрехи, дали пише книги, каквато и да е книгата, каквото и да е. Тя беше представена като един образ меркантилен и така нататък.